Искам да го... Мамо! Не искам повече да седим. Сирлея. Напред! Напред! Охранявай! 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 Браво, Рик! Браво! Браво! Браво, Рик! Браво, Рик! Браво, Рик! Браво, Рик! Вие позитивния повод, предлагай да е победител. Браво, Рик! Неговата посока. Браво, Рик! Взети ръкавите ли? Да, нарочно искам да е победител, защото той още игра. Той е победител вече. Той не го да чува браво, да чува браво. Браво, Рик! Браво! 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 Ами, свършите да тренира. Браво! Не, още не. Той се седна. Кога ще свърши? Той. Гледай. След това го свършвате. Така. Добре, спря снимаш. Команда играй и му дай да пие вода.